Гагарин остави на земята своя глас и подвигът космичен се повтаря, а времето над него няма власт. Планетата Земя е звезден кораб и мир е нужен в полета му днес. В една усмивка топла ни го води безсмъртният космически адрес. На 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 Звездите имат свои имена, към тях човекът с любов полита, в ръка понесъл родна пръст земя, човекът е отново победител. А ето, че в априлска тишина и българин пътува към звездите. Звездите нямат вече имена, човекът се завръща победител. На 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 на